Какво стана с радостта? Дейвид Уикерсън, 1 февруари 1983 г. Светът дух купне да види Божия народ, служиш на Господ отново с радост и веселие. Колко ли трябва да е тъжно небето, гледайки мокрите възглавници от отчаяние и тъга, които са налегнали множеството от вярващи? Божието слово заповядва. Възкликнете на Господа всички земи. Служете Господу с веселие. Псалм 101-2 Надеждата на праведните е радост. Притчи 10.28. А праведните нека се веселят, нека се радват пред Бога, да. Нека тържествуват твърде много. Псалм 68.3. За това с веселие ще начерпате вода от изворите на спасението. Исая 12.3. Така ще се веселят всички, които се надяват на Тебе. Винаги ще се радват, защото Ти си им покровител. Псалм 5.11.12. Исус каза на учените си, ако ме любихте, бихте се зарадвали. Йоан 14, 28 Псалмистът каза, Бозе на ония народ, който е в такова състояние. Божен ония народ, на когато Господ е Бог. Псалм 144, 15. Радост означава удоволствие, наслада, бодрост на духа, вълнение причинено от надежда. Радвам се означава радост до краен предел, да бъдеш крайно доволен. Щастие означава напълно доволен, голямо удоволствие. Колко християни познавате днес, които са развеселени, възбудени, крайно доволни, напълно задоволени и изпитващи радост до крайен предел? Чуйте думите на нашия Господ. Когато ви отлъчат от себе си, ви поколят и отхвърлят името ви като лошо, възрадвайте се в фонят ден и заиграйте. Лука 6, 22-23 Ако Исус не го беше казал, би звучало абсолютно абсурдно, но ето го, черно на бело и божествено. Когато си отхвърлен, преследван, подиграван, скачай развълнувано от радост. Нека това ти носи най-върховна радост. Наслаждавай му се. Когато в началото света и дух започна да се разправя с мен по отношение на това, да му служа с радост и веселие, и живех трудни времена, изправяйки се пред сериозността на проблема. Не разбирах напълно Божието становище. Чудах се колко важно би било това сравнено с всичките сърцераздирателни проблеми в света днес, като дрога, алкохол, разводи, насилие и корупция. Не се бях замислил много относно това, колко радост и веселие имах. И какво от това, мислих си аз. Не винаги изпитвам щастие в християнския си живот. Натъжавам се. Понякога житейските проблеми ме изтощават. Бъдещето е толкова необещаващо, че понякога човек се чувства депресиран и оплашен. Радостта си е там, но предполагам ни я показвам. Аз съм просто човек. Бог не се тревожи за лошите ми периоди. Това не е достатъчно. Въпросът за това да му служим с радост, веселие, развълнувано и бодро, се приема най-сериозно от Бог. Ние имаме много ясна картина на това колко сериозно Бог приема въпроса да му служим с тухна на радост в Стария Завет. Планината Гевал, Бог изрече ужасяващо проклятие, което включваше шест трагедии. Робство, глад, жажда, голота, недоимък, робство по железни окови на врата, докато не бъдеш унищожен. И какъв толкова ужасен грех трябваше да извърши Израел, за да си навлече толкова отвратително проклятие? Грех, който можеше да ги унищожи. Първо разбира се, беше непокорството към Господните заповеди, а и това. Понеже не си служил на Господа твоя Бог с веселие и със сърдечна радост поради изобилието на всичко, второзакония 28.4748. Ще попитате, наистина ли Бог е толкова строг относно родостта в тези новозаветни времена на благодат? Отговорът е, че Бог няма да ни съди според изражението на лицата ни, а според това, което вижда в сърцата ни. Възможно е да имаш изпито, уморено лице и въпреки това да преливаш от радост във вътрешния си човек. Но е трудно да скриеш истинската радост от Господ. Когато Божията радост да косне душата, това променя изражението на лицето ни. В старозаветни времена мирото караше лицето да блести. Пророк Юил предрете, че ще дойде ден, в който радостта ще повехне от Божия дом. И радостта изчезна между човешките чеда. Веселието и радостта от Дома на нашия Бог. Иоио 1.12.16 Пресъхването на радостта и веселието у вярващите се вижда на ден, на където се обърнеш днес. Толкова много божии хора изглеждат тъжни и победени, защото са изгубили Господната радост. Много християни изглеждат точно толкова самотни, тъжни и оплашени, колкото и невярващите. Това е безобразно свидетелство за света и е крайно време всеки християнин да се запита как служа на Господа, с какво отношение. Дали му служа само от страх и задължение? Половинчато ли му служа? Приел ли съм го за даденост? Изпитвам ли тази неизговорима радост или радостта и веселието ми са обехнали? Наистина ли съм развълнуван и пълен с възторг от това, че го познавам? Добро свидетелство ли съм за изгубените, че Христос може да изпълни сърцето с най висшата степен на радост? или съм се превърнал в поредния депресиран, притеснен християнин? Има ли достатъчно радост в душата ми, която да се пренесе в действията и разговорите ми, или съм се превърнал в мърморко и само се оплаквам като децата на Израел? А рядко ли се усмихвам вече? Нека ви кажа някои от причините, поради които радостта вехне. Първата. Изморили сме се от пътя. Но ти, Израил, се отехчи от мене, но си ме заропил с греховете си, дотегнал си ми с беззаконията си. Исая 43, 22, 24 Пророк Малахия скърбеше за тежкото състояние на Божия дом в неговото време. Божият народ беше оттекчен и поколението беше станало скучно и корисно. Думата още, ето каква досада е тя. И я презирате, казва Господ на силите. Малахия 1.13 С други думи, моят народ се оттъкчава от мен, така че се влачат в скучно служение пред ултара. Божите деца просто я караха през пръсти. Сърцето им вече не беше там. Те носеха неохотно даровите си пред отара. Болни, слаби, неубедителни жертви. Свещениците не вършеха нищо безплатно. Дори не затваряха вратата на храма безплатно. Нито палиха огън пред отара. Използваха служението за да забогатеят. Какво тъжно състояние. Алчни служители на отара, които бяха просто ненеци. Поклонението в храма беше фарс. Колко бавно се движеха само, колко тъжни изглеждаха. Нямаше огън, нямаше волдушевление, нямаше радост или удоволствие. Хората, музикантите, свещениците и хората играеха опасна игра с лицемерието. Бяха в религиозния коловоз, пееха апатични песни, даваха апатичните си дарове, слушаха апатично слово, казано от апатичен служител и радващи се премисълта да приключат. Бързаха за последното си амин и бързо бягаха от Божия дом. Тези хора бяха тъжни, оттечени, защото си бяха ударили на чувството за бесилие и безпомощност. Вие рекохте, напразно служим Богу. И каква полза, че сме пазали заръченото от Него и че сме ходили в желание пред Господа на силите? Малахия 3.14 С съвременната терминология те казаха следното. Какъв е, Какъв е смисълът? Какъв е смисълът да работим толкова много, за да угодим на Бог и да вършим праведност, когато за това изглежда не ни се отплаща? Защо да жертваме да постим и да се молим? Защо да бъдем толкова непреклонни и религиозни? Безполезно е, скучно е. Нищо не се променя молитвите ми остават без отговор, все още съм залят от проблеми. Понеже нямаше живот в Божия дом и понеже алтарите бяха толкова досадни, хората просто се предадоха. Те продължаваха по инерция, само защото се страхуваха от Божия гняв. Ходеха на църква, защото така се прави. И се ужасяваха всяка минута там. Каква картина на състоянието днес? Хора пишат от цялата страна и ми казват за тъжното състояние на тяхната църква. Разказват за пастири без бреме, които не могат да проповядват. Отплакват се от мъртви, сухи служби, монотонни, отекчителни. Църквите им са мъртви. Те се носят по течението. Хвърлят малко пари в коша. Хората пее печално. Църковните функции и програми продължават да се влачат. Но няма радост, няма вълдушевление, няма весели, няма вик на победа. Аз считам, че едно от най-редките неща днес е гореща радост на църква с човек на вона, който има да каже нещо, което се изтрува да бъде чуто. Слушал съм това толкова често, Събуждам се всяка неделя и ме плаши мисълта, че ще прекарам поредната скучна служба. Къде, о, къде мога да намеря църква, която гори? И можете да бъдете сигурни в това. Където има църква, в която е пълна с радост и свободата на духа, Сатана ще се заеме да вкара тази църква в някакъв вид буквоядство, траурно робство. Сатана би искал да се добере до тази църква и да убие радостта и щастието. Както е важна родата на църквата, така и да служим на Господ с радост и веселие е и лична отговорност да не ни дотигува да вършим добро. Галатяни 6.9 Бог няма да позволи никой от нас да обвинява някой скучен проповедник или лошото състояние на църквата за липсата ни на радост и весели. Нашата привилегия и отговорност е да продължаваме Господната радост чрез личното ни взаимоотношение с Него. Бог няма да приеме извинения в това отношение. Апостол Павел трябваше да стои сам в много случаи. Той писа на Тимотей. При първата ми защита никой не взе моя страна, но всичките ми оставиха. Данони им се счете това за грях. Но Господ беше с мен и това ме укрепи. 2 Тимотей 4, 16, 17. Библията изобилства са славни истории за тези, които съхраниха радостта и веселието си по време на изпитание, дори когато всички останали се бяха предали. Израел мърмореше и се оплакваше освен двама Божии мъже Исус Навиев и Халев. Те нито веднъж не се поклатиха във вярата и радостта си, въпреки че всички останали около тях се бяха отдали на печално отчаяние. Когато лидерите на всичките държави, заедно с църковните лидери и събрания се покланяха на златната статуя на цар Навуходоносор, Даниил и трите еврейски деца се радваха в Господ, непоклатими в вярата си. Седрах, Месах и Авденаго скачаха от радост в самата олтина пещ. Нека всички останали тъжно плачат, казвайки. Не можеш да се пребориш със системата, не можеш да се съпротивиш на духа на този свят. Но не тези трима млади мъже. Колкото до нас, казаха те, ние ще служим на нашия Бог с вяра, радост и веселие. За тях не съществуваше отъкчение или монотонност. Дори днес Господ има хора, които няма да се поклонят. Те вдигат глава в цялата скръп и изпитание и славят Господ. Те си яят като красиви примери за това как Господната радост е възможна във всяко изпитание. Те са най-добрите свидетелства за Неговата вярност. Бог каза за тях, те ми вярват, за това имат такава радост и веселие. Нашата радост и веселие трябва да са в резултат на една велика фундаментална истина. Ние сме под Неговите пазещи крила. Понеже Ти си бил помощ на мене и под сянката на Твоите крила ще се радвам. Псалм 63.7. Нищо чудно, че Павел можа да каже Даже във всяка наша скръп радостта ми е презобилна. 2 Коринтени 7.4. Как е възможно някой да позволи на радостта и веселието му да увехнат под пазещите крила на Бог? Това е оскърбление към Бог, обида към верността му. И само защото вече не вярваме в неговата защита и грижа, ние позволяваме на отчаянието и тегата да изместят радостта и мера. Второ. Радостта е изгубена, когато се вкорени страх. В любовта няма страх, но съвършената любов издържа страха, защото страхът има в себе си наказание, и който се страхува, не е усъвършенстван в любовта. Първо Иоанн 4:18. Резултатът от непокорството и лицемерието винаги е страх. Неизоставеният грех кара Божиите хора да треперят в присъствието му и да загубят всичката си радост и мир. Исая каза, грешните в Сион се боят, трепет обзема безбожните. Исая 33.14 Евангелист Лука ни каза, че неспасените се страхуват и че сърцата им примират от страх, разтревожени от ужасяващите неща, които ще се случат на земята. Лука 21.26 но страхът, който тревожи християните, е непосредствен резултат от таяне на грех. Но ако вършиш зло, да се боиш. Римляни 13.4 След като Адам се греши, той повече не можеше да се изправи пред Бог. Той се скри, покри тялото си с пот и сълзи. Колко тъжен е денят, в който греха влезе в човешкото сърце. Радостта беше изгубена. Да служим на Господ с радост и веселие е абсолютно невъзможно, ако грех лежи пред вратата на сърцето. Павел предупреди, Скръп и неволя на всяка човешка душа, което прави зло. Първо на Едена, после и на Гръка. Римляни 2, 9. Нищо чудно, че толкова много хора са депресирани и тъжни. Покажете ми служител с грех в живота си и аз ще ви покажа един от най-тъжните, най-мезерните хора на земята. Грехът му унищожава радостта. Покажете ми някой вярващ с непокорство в живота си и аз ще ви покажа сноп нерви, измъчване от вина, осъждения, срам и тъга. Безрадостен, тъжен, а може ли да сме оттекчени и страхливи, защото сме нечестни към Бог? Друга причина, поради която страха пуска корени, е заради нерешен проблем с скръп, и тъга. Както Давид, така и е много християни викат. Неволи и отеснение ме намериха. Псалм 119.143. Колко е болезнено да гледаш как страда красиво дете. Колко натежаващо и е да стоиш безпомощно наоколо, докато любим човек ли не е от рак или друга ужасна болест. Или още по-лошо, да видиш как се огорчават на Бог. Колко несигурно е да погледнеш в неясното бъдеще. Един човек се нуждае от дом, друг отчаяно има нужда да продаде дома си. Някои са безработни, други живеят в постоянна несигурност, чудейки се дали ще ги уволнят. Има проблеми навсякъде. Здравословни проблеми, притеснения за бизнеса, къщата, работата, образованието. До едно готови да ограбят Божия народ от вярата им в Господ и от радостта и веселието им. Предупредени сме да не спираме да се радваме по време на страдания. Не трябва да оставяме болката ни да ограби от Христовата радост. Възлюбени, не се чудете на огнената изпетня, която дохожда върху вас, за да ви опита като че ви се случва нещо чудно. Но радвайте се, за където с това вие имате обещание в страданията на Христа, за да се зарадвате премного и когато се яви Неговата слава. 1 Петрово 4, 12-13 Павел стига по-далеч, като наскърбени, а винаги радостни. Второ Коринтени 6.10. И даже още, в което блаженство се радвате, ако и за малко време да скърбите сега, в разни изпитни с цел, изпитанието на вашата вяра, което е по-скъпоценно от златото. Но пак се изпитва чрез огън да излезе за хвала и слава и почест, когато се яви е Исус Христос. Когато любите, без да сте го видели, в когото вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост. Първо Петрово 1.6.8 Това е нещо силно. Писано е за тези, които сега живеят време на да скръпи Бог. Ако трябва, за малко страдай. Не го приемай, но ти си изпитван чрез това огнено изпитание. Не можеш да останеш дълго в скръпта. Божият план и желание за теб и неговата радост и веселие да бъдат твоя радост днес. Защото да се радвате в Господа е вашата сила. Неемия 8, ако просто можеш да се довериш на Бог, вярвайки, че Той знае точно какво се случва и че това ще донесе слава, тогава радостта се завръща. Свети, всички отиваме в пеща. Библията рисува мрачна картина за последните дни. Все още не сме видели нищо в сравнение с това, което идва. Бъдещето по човешки казано е безнадежно. Христос ни предупреди за насилие, война, земетресение, навсякъде глад, епидемии, страшни гледки и велики знамени от небето. Ще има преследвания, предателства, омраза, трудност от всички страни. Човеци ще премират от страх и от очакване онова, което ще постигне Вселената, защото небесните сили ще се разклатят. Лука 21-26 Проблемите, които ще връхлите целия свят са капан. Уловка. Защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на земята, казва Лука 21-35. Точно в тази примка, в това начало на страданията, много божи хора ще бъдат уловени и неподготвени. Те ще паднат хилови пред яростната атака на проблемите и скръпта. Ако нямате радост, нямате сила. И вярвайте ми, братя и сестри, ще се нуждаем от много сила, за да издържим тези зли дни. А заради това Божият Дух ни призовава да обновим радостта от спасението си. Трето. Радостта вехне, защото ние сме невежи за слабата свобода на Божите деца. И където е Господният Дух, там е свободата. 2 Коринтени 3:17. Мълци на християни имат знанието за истината за свободата и освобождаващата живота жертва на Голгота. Те никога не са позволявали на кръста да ги освободи от всичкия страх и робство. Ние не можем да се радваме и да бъдем изваредно весели в взаимоотношенията си с Господ, ако нямаме слабо или ограничено знание за това, което се случи на кръста. Апостол Павел видя слабното откровение на освободителния кръст. Това беше свобода за него. Братя, на свобода бяхте призовани. Стойте прочие твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Галатяни 5:1:13 Не само онова, от което сме били спасени, ни прави радостни, но онова, което сме преминали. Самото създание ще се освободи от робството на тлението и ще премине славната свобода на Божите чеда. Римляни 8:21. Свобода означава свобода или освобождение от робството означава право на избор, независимост от всички огнетителни сили. В Исаия четем, че Господният дух беше върху Христос, прогласяваше освобождение на пленниците и отваряне затвор на вързаните. Исая 61.1 Сатана вече не контролира волята ни. Вече не можем да кажем, просто не мога да устоя. Не, ние сме свободни да оставим всеки стар грех. Всяко робство, всяко покаяние е личен избор. Радостта си отишва, защото ние не приемаме пълната и безплатна Христова благодат, Изглежда ни по-свято да продължаваме да се покаяваме и да се изповядваме. Изповядваме и покаяваме. Да работим и да се поробваме, за да докажем любовта си към Него. Изглежда забравяме, че вече има изповядали греховете си. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Първо Иоанн 1.9 Ние просто не можем да сграбчим истината, че Бог не е ядосан на покаялите се Негови деца. Просто не можем да повярваме, че Господ има благоволение към людите си, светиите ще тържествуват славно, псалм 149. 4, да, има време на покаяние, но също така има време на радост в опущението. Това е ясно иллюстрирано във водната порта на Ездра. Точно така, водна порта, Ездра и Неемия се заеха да построят отново Ерусалим и да възстановят закона и покорството в Израел. Ерусалим беше разрушен, портите му бяха изгорени, а стените му западнали и ромливи. Хората бяха станали беззаконни, непокорни и зли. Богатите взимаха висока лихва и докараха нацията под робството на дълговете. Най-лошото беше, че те се смесиха с идолопоклонници, взимаха езически жени. Бог щеше да възроди Сион. Духът на тъга и истинско сърдечно покаяне скоро щяха да се излеят върху хората. Тогава всички луди се събраха като един човек на пощада, който бе пред портата на водата и рекоха на книжника Ездра да донесе книгата на Моисеевия закон, който Господ беше заповядал на Израиля. И Ездра разгъна книгата пред всичките луди, и когато я разгъна, всичките люди станаха прави. Четоха ясно книгата на Божия закон и дадоха значението, като им тълкуваха прочетеното. Неемия 8.1.8 Божието Слово излезе. Хората радостни слушаха, разбирах, покаяха се. Писанията казват, всичките люди плачеха като чуха думите на закона. Неемия 8.9 Те скребеха поради греховете си, плачеха поради устъпничеството си, скърбеха и страдаха в покаяние. И въпреки, че щеше да има други времена, в които щяха да плачат, въпреки, че святият дух имаше още какво да направи, за да ги докара на мястото на пълно послушание, те се беха покаяли истински в сързата си и искаха да ходят с Бог напълно купнееха за святост и чистота. След покаянието, време е да се зарадваш и развеселиш. Неемия и Ездра стояха пред тези плачещи, скърбящи Божии деца и обявиха ден да на радост и веселие. Той е ден е свет на Господа вашия Бог. Не тъжете, нито плачете и не скърбете, защото да се радвате в Господа е вашата сила. Неемия 8.9:10 10 Нямаше повече депресия, вече нямаше скръп, нямаше вина и осъждение, бяха се покаяли истински, сега беше време да пеят, да се радват, да бъдат силни в радостта си, беше време да приемат прошката и да бъдат извънредно щастливи. И така всичките отидоха и да направят голямо увеселение, защото бяха разбрали думите, които им се известиха на Емия 8.12. Нашите радости и щастие също трябва да дойдат от разбиране на Божието послание за свобода. Не трябва да разбираш всичките доктрини на изкуплението, померението, умилостивяването, благодата, освещението и така нататък. Всичко, което трябва да знаеш, за да живееш радостен живот в Господ, е само тази фундаментална истина. Бог е напълно доволен от Христовата жертва на кръста. Не трябва да си го обясняваш или напълно да го разбираш, но можеш да разбереш, че беше достатъчно. Беше всичко, от което имаше нужда. Бог вече с желание, с радост прощава на всички, които се покаят. Ние сме померени. Христос донесе мир. Той понесе Божия гняв в срещу покаяние за грях. Да не се радваш в Христовото упрощение означава да се съмняваш това, че то е достатъчно да изкупи греховете ни. Това е най-голям грях. Нека духът ви да, да е разбиране за тази истина. Ние сме призвани към свобода. Бог иска да имаме изобилна радост. Радост пълна и съвършенна. Претъпкана и преливаща. Божието Слово е съвсем ясно, че той купнае е за радостта на светиите си. За да имат моята радост пълна в себе си. Иоанн 17:13. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главата им. Ще придобият радост и веселие, а скръп и въздишане ще побегнат. Исая 35:10. Моля ви, не презирайте Божията благодат. Приемете упрощението си. Не се опитвайте да измислите нови неща, за които да се покаявате. Време е да се зарадваме за онова, което Христос направи за нас. Радвайте се!